Мисля, че оня там изкръцна. Този побръмчи 7,25 съра. СВ 3493 ХВ, леко изкръцна. Нищо на фона на това, което чухме до момента, де. Ей го Сенандора. 2030 МТ или МХ на ответ. А защо пишеше СВ отпред, не ми е ясно. Ето още един. 1451 НХ или СМ. Пак с СВ отпред. А защо пише СВ на тези, не ми е ясно. Яко скърцане от ония там проклетник СВ 4908 МТ. Който си е проклет, си е проклет. Ето и още един убит от живота с А58 и нататък не можа да видя. Но положението не му е добро. Едно свистене от осмичката, просто иначе няма как да се нарече публичен транспорт. Не ми хареса как звучи това тръгване, така че CV6263AO. Sorry. В опасна близост минаха тези автомобили. Малко по-внимателни да са. Че да не ме откажат от